Вила Грок беше основната ни дестинация на нашето приключение тази година. Елате с нас в това изумително място между смеха и меланхолията, между изтока и запада, между културата и атеизма, създадено от Адриен Ветах, кралят на клоуните, известен с псевдонима Грок. Великият клоун иска да построи дом по свой образ и подобие, пренасяйки целия си свят в него. Вилата е построена в началото на 20 век и наистина има всичко, което да я превърне в символ на града. Паркът напомня голям и подреден цирк, където сградите сякаш могат да оживеят във всеки момент, пресъздавайки особеностите на цирковото изкуство. Първоначално смятах, че великолепната градина ще бъде основната атракция, която ще задържи вниманието ни, но вилата се оказа далеч по-интересна. Вътрешността й ни пренесе в живота и характера на Грок. Точно както пръстовите отпечатъци са различни за всеки човек, тази вила е различна от всяка друга сграда в света, защото е точен израз на един единствен необикновен индивид. Във всеки един квадратен метър усетихме радостното присъствие на нейния основател, един от най-големите герои в света на развлеченията на 20 век. Пренесохме се в света на цирковото изкуство, който присъства от детството във въображението на всички нас. Всяка една зала ни въведе в магията към прекрасните спомени от детството, играчките, цирка и дори въртележката. Видяхме отраженията си в магически огледала, отворихме шкафове с чудеса, гледахме черно-бели филми в малкото кино, попаднахме в странна овална зала, в която свирихме на 4 музикални инструмента. Само с натискането на бутон активирахме истинска симфония, осветяваща едновременно сменящи се цветни топки в синхрон с цирковата музика. В залата за грим, чрез мултимедийни огледала, се забавлявахме с клоунските си лица. След това попаднахме в по-мистериозна среда, посветена на езотеричната личност на Грок – спирала за движение. На всяка стъпка холографско изображение показва на свой ред символ и съответната му иконографска интерпретация в света на изкуството. И за финал на посещението се изкачихме на панорамна тераса на 3-тият етаж, където гледката към морето и целият град на длан е просто поразителна.